Happy birthday, dear Pazzo. Happy birthday to you. Газ! Айде, здраве да си живи, здраве. Импровизирана малко, От сърце! От сърце! Искаме реч, искаме реч, искаме реч. И записвай този път, Дево! Знаете ли на голямото кръгло копче, бате? Само да ви кажам, че тук мигаше, че на стендбай преди това, не знам. Ще го пробвали. Мога ли я видим дали снима? Аз знам, че някой пуши. Значи, Нищо не разбира. искам да кажа само две думи. Понеже Кажи 4, имаш право. не знам дали е важно или не, но точно от този ден, значи аз от толкова години сам не съм се празнувал така, разбирате ли. Първо искам ви благодаря, че ме приехте за член на вашия екип в Окото. Да игра за този отбор и въобще да участвам тук на това европейско. И на този ден аз си казвам, бех силен, че днес ще ги бием тия. Ти си рожденник, бе, за тебе сме. Не само, че съм рожденник, просто бех силен, че всичко си беше как трябва. Благодаря ви много и не знам какво. И на здраве. Живи, здрави, става на 33 хистовата възраст. И сега, Кавико и Лево. и танцорка сме ти довели, сега по басите, бате. Айде, качвай се. Сега само да мога да кажа, дошъл съм този отбор, че бъдем с него, докато не се превърт нещата. Така че това ще бъде време. Локото е стабилен отбор и за първи път го доказвам. Знаеш, кавата мога ги правя. Не, локото си е стабилен отбор и за първи път го доказвам. 3 дена загуби и разцепихме газа. Пето място! Велики, бате! Най-много голове вкарай! Ева, сме живи и здрави. Всички. А сега може да се направим на свиня. Това го можем най-добре.